искаме тук, както е коляното, сочи надолу, ние искаме успоредно на него линията да продължи нагоре. Не примерно напречно, да кажем на 90 градуса, а така нагоре. Същото важи, когато искаш да смениш посоката на 90 градуса. Тръбите са разграфени. През тези имате 4 линии. През 90 градуса. Ето го. Първа линия, втора линия. И така. В моят случай, така може да си коригирате точно посоката. В моят случай, това коляно трябва да застане така нагоре. Самите фитинги имат ето тези белези. Този белег, сложен точно по оста на тръвата, в случая измерено по тази линия, ще ми даде абсолютно строго посоката, която търся. И така, когато го проследявам, и това ми се пада ето тук. Сега го правим. Така. Без завъртене. 2, 3, 4, 5, 6. Вадиме без въртене, слагаме без въртене. По оста. Без никакво посукване. И ето. Преглеждаме го. Имаме при 4 до 5 секунди, зависи от температурата в помещението за корекция, ако коляното е криво. И така. И сега проверката, която може да се изпълни, като се сложи на прав пот. Ето така. И се вижда, че детайла е легнал съвсем точно на земята и в противоположната посока сочета. При къси тръби може директно да се поставя ето така на масата. При къси тръби ето така може да се поставя на масата. Лепи се, натиска се и се слага така и тогава при всички случаи излизат тръби, независимо къде са тези. Това е за фиксирането и позиционирането на фитингите.